Сега Божидар Цветаров и Евелина Хубенова от 9 Г ще представят скетч. Къде се губиш толкова време, не идваш тук, бе? О, да ти разправя страшна работа, страшна. Разправя, дай, Джиньо. Ходих вчера на внуката училището. Ей, голям резил, голямо чудо. Влезнах в часа по математика. Тя ма викала другарката. Вика, влей, байдиньо, влей. Влизам и какво да ти кажа? Изпитвай едно дете и то ма нищо не знае. Ма нищо. 2 плюс 2 правило 6. Викам, не е така, бе, куче. 2 пръста плюс 2 пръста правят 4 пръста. Нищо не знаят. Не. Те деца днешно време нищо не знаят. Ние едно време, като ходихме на училище, другарките научиха, а учителите също. Сега нищо не знаят. Пъкали, ма тапанари, днешно време. Ти разкажи сега, Люка, някаква мога да разкажи. Майчино, знаеш просто на ония ден, бе? Аз ходих в училището на моята внука. И знаеш какво? Викам госпожата в часа по историята. Влизам аз и тя изпитва внучката. Но внучката нищо не знае, значи, нищо не знае. Изпитва внучката и тя като почта да ги разправя. Госпожата я пита, кой се издал в България през коя година? Тя вика Сергей Станишев 2005 година. Учителката ти каза, но това не е вярно. Тя каза, къде не е вярно? Може? О, пък да ти разкажа аз сега ония ден. Отивам в часа по химия. Ма страшна работа, страшна. Госпожата сега дали конти, протрайчановете обикаля. И се спрява там до една ученичка въгъла и така от лявата страна и вика, без да се усетиш, ще те унищожа. Направо ще ликвидирам. И наредила едни провети, ей така, една и провета, 2 провети, 3 провети. Ти знаеш ли кой тай провети? Аз би си дай на онуката пинцера. О, а то страшна работа да ти кажа. Отивам в часа по физика. Страшно нещо. И госпожата като разпънала едни куми. Ма разтягат се от Стара Загора до Черна гора и обратно. Страшна работа. И сега учи децата как да се наелектризират. Фанала една крабана, така, от земя до таван, много висока. И откъсна си от колата един парцал и почна да им наелектризира. Ту нагоре, ту надолу. Какво правиш на другарко? Показвам как се наелектризира. И викам едно време другарко и тия прато и за огъня ги държание. Разправите някаква друга, че аз вече обръзна и на лод. Абе, ти не се спираш да приказваш, бе, Джиньо. Да трябваш да разкажа аз и да. Оня ден ти разправям, ходих при комшийка Петър. Ама тя там на товарчи простира си трети. Ма те укънати, отцапани, кой знае къде ги правил някакъв пол. И как ти разправям. И после идва на видяна на шурата и дойде при нас. И дойде при нас и вика, ще ме ликвидирам и без да се усети, ще ме ликвидирам. Какви сте клюки, да ти разправите? Какви сте клюки?
ти кажа, давай да си тръгваме, че утре внуката ще имал изпит по химия. Госпожата ще го скъса от първия път. Давай да се махам.